Beatbox е сравнително ново изкуство, в което, използвайки само гласа, устата си, устната кухина, гласните струни или микрофон, създаваш музика. Без други инструменти, без нищо. Един човек, една уста, един микрофон. Наживо. С гордост искам да ви кажа, че световните шампиони по Beatbox са българи. Аз съм убеден, че на много от вас няма да им се повярва това, което се чуят. Те няма как да повярват, че тези звуци излизат просто от устата на един човек. Но те наистина излизат от техните усти. А те са световните шампиони по Beatbox, Pe4enkata и SkilleR! Как се чувствам, но за сметка на това има много звуци.
Yeah.
Ха-ха-ха-ха!